Тисякът пее, посветен на 120 години к организирано тракийско движение България. За нас е чест и удоволствие отново да сме заедно на площада в село Буховци, под сенките на красивите и огромни кестени, където всяка година ни събира тракийската песен. Фолклорният събор е част от празниците на читалище Буховци по повод на 110-та му годишнина. Народното читалище Буховци 1906 е основано вече през далечната 1906 година от будни по това време граждани. Още един път добре дошли! Нека здрави и сили, с мъдрост и вяра и голямо настроение през днешния ден да продължим напред. Благодарение на хора като вас, фолклорът не събира поколенията. Изкушаване да търсим и да намираме корените си, да откриваме красотата на българските ритми. Поздравявам ви за вярата, ентусиазма, усилията да организирате и да провеждате събора, който вече се превръща в запазена марка на село Буховци. За седми пореден път този площад е изпълнен. За седми пореден път село Буховци е топящото сърце на Североизточна България. Искам да се обърна към всички хора, облечени в тези прекрасни носии и да им кажа следното. От тази скромна сцена докажете, че сте истински артисти и доставете радост в сърцата на хората, изпълнили този площад. Всичко де! И 6 семейства, които са дошли без имот, без дрехи, без нищо. Просто тук са се заселили, създали са семейства, дали са успели да организират своя живот и селото ни всъщност вече като идват доста хора, селото ни се разраства. Отначало е било само долен етаж на училището, след това построяват горен етаж. Обаче лошо е това, че старите хора си отиват от този свят, а младите потомци, може би една година ги смятах, близо около 600 потомци имаме пръснати из цялата страна. Настроени сме с желание да се запознаем с много нови хора. Нашата група е създадена преди 9 месеца и в репертуара и до този момент нямаше тракийски песни. И когато получихме поканата за Фисекът пее, за нас това беше едно разнообразие, нещо ново, което да научим и да разнообразим репертуара на групата, а по този начин да се срещнем и с нови хора и да се запознаем с тях и за бъдещи контакти. Ние идваме от село Светлен, село Беломорско, с голяма история. Певческа група Полъка в Беломорието, при клуб Беломорец, всичко ни е беломорско. Миналата година се похвалих какво сме дали като село. Дадохме ви и кмет за това. Пазете ни го! В село Буховци има много потомци на преселници от Беломорска и Одринска Тракия. След като възродихме тракийското движение в Буховци, ние решихме да направим и нещо по-съществено, а именно да организираме този тракийски събор и да поканим изпълнители от цяла Североизточна България. С нощи кръце връщах мамотни в голяма,
моми и трите хубави, да си срещнах до три моми и трите хубави.